Какво ще направиш, ако взимаш минимум 1000 лева на ден? Аз ще купя подаръци на жена ми, на детето. И не само. Стартови джакпоти от 1 и 2 милиона лева в 649 и Зодиак. Повече на toto.bg или близкият тото пункт. Да. Коментарът за матча. Е хубав матч, мисля, че зарадвахме публиката. Сложно победихме и спасахме доста положения. Радвам се, че поне този колеблив сезон го завършваме така достойно с победа и то на шампиона. До сега, откакто отбор е в тази група, няма победа на този отбор, така че и това направи доста щастлив. Кое е твоето бъдеще? Говори се, че няма да останеш Барселона. Ми, този месец ми стича договора и взех решение да напусна отбора. Къде ще играеш? Ми не знам, тези дни ще имам повече яснота по това въпрос, ще разберете. Да те върна към мача, какви бяха положителните качества на борта? Какво набихте от горите? Ми така от доста време насам, като че излезнахме по-обединени, може би това ни липсваше и последните кръгове. Радвам се, че победихме.